Здравей! Радвам се, че си тук. Това са твоите 5 минути. Остави всичко на заден план. Нека електронните устройства да вършат работата си без нас. Нека започнем с нещо съвсем просто. Помисли за нещо, което се случи днес и за което си благодарен. Може да е нещо малко, може би чаша хубаво кафе, усмивка от колега или просто слънчевата светлина през прозореца. Задръж това усещане за благодарност. Сега, нека обърнем внимание на сетивата си. Слушай внимателно звуците около теб. Погледни нещо наблизо. Цвят, форма. Нещо, което не си забелязал преди. Почувствай допира на дланите си, върху бюрото или облегалката на стола. Малък жест, а носи толкова присъствие. Както казва Мартин Лутър Кинг, не е нужно да виждаш целия път. Просто направи първата стъпка. Някога, когато всичко изглежда твърде много, е достатъчно просто да продължим. Малко по малко. И това вече е напредък. Нека завършим с нещо просто. Изправи гърба си. Отпусни раменете. И се усмихни леко. Дори и без причина. Малък подарък. За теб самия. Благодаря ти за това споделено време. Сега можеш да се върнеш към деня си, освежен и малко по-спокоен.